На летището Рада Богданова ще изпрати българските превозвачи, които тръгват, би трябвало да излетят с самолет, който са наели, доколкото разбрахме. За да не им закъсне. За да не им закъсне да стигнат на време за протест, който организират в Страсбург срещу пакета мобилност ще бъде протеста. Планът Макрон влезе в дневния ред, знаете, днес, след като два гласа на отсъстващи български евродепутати не достигнаха, за да може текстовете да се отложат след европейските избори. Нещо, което беше много голям приоритет за нас. Рада Богданова включваме сега с информация за настроението, с броя на хората и какво се случва от нашето летище. Колко излитат? Добро утро! Добро утро! Излитат в 8.40, 110 души. Аз съм тук с господин Йордан Арабаджиев и с господин Ангел Траков и с мегафона, който виждате, те са опаковали надлежно с надпис Чупливо, който ще ги съпровожда до Страсбург. Но за настроението мога да кажа, че то е доста приповдигнато, защото вие вече сте сигурни, че няма да бъдат гледани мерките, които толкова много ви възмутиха. Да, наистина, тази нощ новината господин Корумбашев я съобщи първи. Президентът Таяни е изтеглил досието мобилен пакет от пленарна зала и го е върнал на транспортна комисия, което означава, че днес гласуване по мобилен пакет няма да има. А предвид факта, че остава и още една сесия, този парламент не би следвало да гледа това толкова тежко и разделило Европа досие. Всъщност аргументите на господин Таяни, доколкото аз разбрах, е, че има много правни неясноти. А вие обаче все така отивате. Какво ще скандирате, какво ще им кажете в Страсбург? Ние отиваме да окажем подкрепа на нашите българските евродепутати, които свършиха огромна работа и на които искам специално да благодаря и на Петю, и на Андрей, и на Ангел, и на Илхан, защото те наистина работиха много и това даде резултат. Ще отидем да поздравиме разума, който най-накрая проговори в Европарламента. Вие ще сте на време, самолета излита в 8.40, имаше все пак български евродепутати, които не успяха да стигнат на време. С тях нещо ще размените ли? Ами, аз мисля, че сутрин рано е твърде неудобно време да коментираме фолк предавани и хора, които са станали известни с уменията си да използват духови инструменти. А те доброто ви мислят да спите в хотел в Париж. Вие и вашите шофьори. Това е така, но ние като превозвачи сме различно от водачите, но просто тези депутати ни правят разлика, че ако нас ни няма, няма да имат и този електорат, за който те се борят да бъде техен електорат за изборите. Просто е смешно, няма малко да се върнем на приказката за яйцето и кокошката. Ако няма фирми, за което ние се борим, да има транспортни превозвачи, няма да има и водачи. Това са емигранти, които те сигурно ще емигрират от... Вашия бранш готов ли е със стратегия, която да предложи за следващия Европарламент, която да устройва превозвачите от Източна Европа? Или те първо ще я прави? Ами, почти сме готови, да. Имате напреди, че в целия процес ние имахме много текстови предложения, които много от тях бяха отхвърлени, но сега аз мисля, че най-вече трябва да настояваме да се направи оценка на въздействието на всички предложени текстови и разбира се, ще предложим и текстови, които наистина е хубаво да има такъв как да кажа, европейски документ, регламент, който да е над националните законодателства, за да може да има равни условия за всички превозвачи в цяло. Много ви благодаря. Разбирам, че протеста ще бъде мирен с усмивка. След 12 часа кацате отново тук на летище София. Ще ви чакаме да споделите впечатление от Страсбург. На добър час! Благодарим ви. Благодарим и на медиите, на всички медии, които през тази година и половина бяха заедно с нас, честно и обективно поднасяха информацията на обществото. Аз обаче си спомням как веднъж вече се радвахте много, че отпада този пакет.
сега нека да не прекаляваме с радостта. Ще почакаме, ще видим. На добър час 110 души заминават с чартерен полет за Страсбург, а 3 самолета пък тръгват от Румъния, така че гласуват, не гласуват в Страсбург, демонстрация ще има. Благодаря ти, Рада Богданова, с информация за обрат при превозвачите. Те са се научили от Курумбашев, един от нашите евродепутати, че Антонио Таяни изтегля. Няма да има гласуване в зала на документите по пакта. Макрон и се връща на транспортна комисия.